Добре дошли в Златна Добруджа, житницата на България. Земя с неповторима култура, история и природа. В град Добрич е един от 100 национални туристически обекта в България – дом-паметник Йордан Йовков. В уюта и тишината на етнографската къща в Добрич ще усетите очарованието и духа на някогашния многолик и пъстър Добрич. Тук ще се докоснете до богатството на добруджанския бит и ще видите красотата на съхранената българска традиция. Експозицията в къщата представя света на добруджанеца на границата между две епохи. It's beautiful, wonderful. It's another thing. Църквата Свети Георги е най-старият възрожденски храм в Добрич. Тя е изографисана от майстори-иконописци от най-известните живописни школи в България. Част от културното наследство на Добрич е и сградата на художествената галерия. В нея се представят творби и шедьоври на български и чужди автори. Възрожденският комплекс в град Балчик включва храма Свети Николай и пълна възстановка на старото взаимно училище. Потопете се в света на старото възрожденско училище. Тук можете да пишете букви върху пясък, да прочетете от първия български буквар или да влезете в ролята на учител. Дворецът на румънската кралица Мария в Балчик е един от най-атрактивните туристически обекти по българското Черноморие. Почувствайте полъха на една необикновена любов, създала свят на красота и хармония. Насладете се на оригинална архитектура, съчетала различни култури и религии. Направете си романтична разходка в прекрасните градини на двореца и усетете полъха на морето. Ботаническата градина е световно известна с колекцията си от кактуси, която е втора по рода си в Европа след тази в Монако. Балчик signifie beaucoup de lumière. Нам очень тут нравится, Балчик это очень красивое место, тут красивые растения, цветы, тут можно купить такое хорошее вино натуральное, очень дешево стоит. Всем советую сюда приехать, тут офигенно. I like the city in Balчик. Добруджа ви очаква!